Какво става, хора? Аз съм Папилта! И моя прилеп. Моя прилеп. Ето го и моя прилеп. Моя прилеп. Моя прилеп. Днес сме в Болфън. Сега съм малко на експедиция за руди. Ето тук колал. Но имам факти, добре. Като цяло ще ви покажа какво представлява сървъра, какво представлява моята къща. И какво представлявам аз, когато не се легавия. Но там няма да хода. Съберем кола. Да. И тук има и екстра и защита, доколкото видях. Така че свободна среда от хакери. Никой няма да се развива по-бързо от друг. Перфектно. Само взема факлата. Тая. И тая. Да излизам от тука. Така. Да идем в другата посока. Мисля, че ще ви хареса този сервер, поне на мен ми харесва. Както забелязате, имам диамантени неща, които серверът ти ги дава в момента, в който влезеш. Едно айрон, доволно. Тук няма ли повече там да се ходи? Явно няма. Мисля, че това е всичко. Събрах си дърво. Пишеме home. Нека ви представя моята къща. Да, ето това е тя. Не е нищо особено, не знам. Но за сега е така. Поне докато тия не се намъчат да оправят резиденциите. Те не че не работят, просто админите си ги направили само за тех. Разбирате ли? Просто сме преебани играчите. Честно казано и... не прилепа, бе. Не знам. Трябва да го правят според мене, ама... само ще се надяваме. Ставаме тук едно углу. Разпределиме колала. Сфокусваната. Така. Така. Перфектно. Даже мисля си... не. Както и да е. Ето тук също имам неща от самият код. Ето това е 5 селектора. Мога да си избираш петове. Ето, гледайте. Ето. Тези, които са в зелено, може да ги избират. Това менюто отдолу ви е 5 меню. Ето. Може да го язите. Ето това е да го язите, нали. Това не знам за какво е. Май си го сложите до главата или нещо такова. Да го извикате. Тук опет не знам за какво е. И да затворите менюто. Ето какви петове може да имате. За сега само това ми е свободно на мене. Предполагам, че ще ми се отворят други. За течение на времето. Ето има Chicken, Cool, Enderman, Gast, всекакви. Имам мога и пик. Супер. Giant Silverfish, Skeleton, Spider Pet, Villager. Ще си взема прасе. По-ми кефът прасета. Порки нещо си тъжен, Порки. Порки е тъжен. Стрейндж. Да оправим. Забележете как се бъгва. Доста очевидно е, че има X-ray защита. Поне за мене. Не знам на вас дали ще се покажа в клипа. Сега да оправим по-крива, така да го кажем.
събирам горе от крипари. Ой, много съм добър. И затова ги събирам. Както забелязвате, съм си изкопал една дупка и си живея в нея. И според мен ми е доста уютно. Не ме бърка дали ще живеят под земята или над нея. Въпреки че под земята според мен ми е по-комфортно ми е. Поне на мен. За останалите играчи не знам как ви е по-комфортно. Мен е по-комфортно под земята. Виж колко уютно съм си го направил. Никой няма да мери, особено за хардкор сървъри. Като тия. Това не е хардкор по принцип, но както забелязвате е хардкор, понеже не мога да си направя реденция, нито фекшън, нито каквато и да била защита. И да, нека ви покажа спауна. Аз играя тук от вчера, помежду другото. Вижте се, всички имат петове. Ето той има бад пет. Излезе ли да се бия? О, излезе някакъв диамантен набор. Никъде не отивам, поне тук не си остава нещата в честа. Барем само меча и изгуба. Двете пържоли. Взема у мене. Да, не съм особено глупав. Но защо трябва да вали? Защо подирали трябва да вали? Някъде бе видял някой с оцел от 5, което беше готино. Ами това е спаван като цяло. Тия ме преследват да ме бият очевидно. Никакъв срам. Сега ще разберем дали ме преследват. Както и да е. Да си вземем нещата да си ходим в холма. Еми, ето това е спауна като цяло. Ето го така. Еми, мисля, че това е всичко, което мога да ви покажа за този епизод. Надявам се в другия епизод да има много нови неща по къщата, по сервера, да са прави резиденциите, например. Да. Само да си извикам животинката. Я тука. Май дойде. Ето така. Еми... Вие бяхте с Папил Тайм. И довиждане.